Празниците идват с новия брой на списание «Идеален дом декор». В него ще откриете достъпни идеи за ефектно упаковани подаръци. Стъпка по стъпка. Венци от рециклирани материали. Как децата сами да направят украса. Какво да измайсторим от ненужните кашони. Пуфът. Удобната мебел за малкия дом. Нова роля за старите чекмеджета. Украсете живота с «Идеален дом декор» вече за 3,99.